Малко по-стръмничко. Да, там трябва да намериш начин, защото организатора не ми даде възможност въженци да оставя. Браво, браво, много добре. Не остана вече. Тук по легато вече изкачването. Ама то вече да довършва. Айде! Екстремче! Ти нали забяган това? Да, бе. Ако си мислиш, че съм го качил с колелото, се излагам. Да, къде съм аз? Как, къде си? Къде сме? Ами малко преди финала. Може би половин километър имате още. Просто тук е малко по-тъй харди. Аз викам, чай да вдаря един-два клипа. Който има сцепление, добре. Хубаво, че то с корен тук. Тук малко участъка дръжа за корена. Но ако няма сцепление, е малко трудно, да. Да, те оттам си направиха линия. Година, не като у нас година. Тази година малко изненадваща е да кажем, но все пак има и такива по-харди участници. Идва някой момче, ама бяга ли там? Някакъв ефтин малък младеж. Аз година бях хотели да се загубили. Той имаше такъв момент, ама... Тази година е много добре. Тази година, да, взехме някакви мерки. Тука, добре, там. Тук малко по-остро. То няма значение как ще минеш, бърчи. Добре си, перфектно. За който има сили, все още половин километър. Супер. Клипче правя аз. Таман ще видиш останалите, дет минаха как едва.